Искаш ли да видиш как е от моята гледна точка? От моята гледна точка в ръцете си държа свят. Държа свят, всичко е тук и всичко е там. Всичко е лед, всичко е мед, всичко е прошка, всичко е сочно, всичко е точно. От моята гледна точка всичко е в нашите ръце. От моята гледна точка думите ти тичат за теб. От моята гледна точка всичко дето изречеш, после ще си го ядеш. От моята гледна точка ти ще избереш на къде да поемеш и какво ще дадеш. Всичко е леко, объркано, объркам се и аз, така е. Понякога знам, понякога не знам за какво се боря. Всичко, щом живее вътре в яд и злоба, аз просто ще си ходя. Аз просто ще си ходя. Просто ще си ходя. Аз просто ще си ходя. В главата ми винаги ясно очертани са двете крайни страни. Не оставям следи, но забелези и рани. Давай, питай ме ти, какво ли ще ти отговоря? Много ли ще ти говоря? Или ще мълча, нещо да изрека, няма да се осмеля. Аз съм в единия край на леглото, ти в другия. Сега разбрали са накрая кой е правия и кой е кривия, кой е умния и кой е простия. Има ли смисъл тези знания? Влюбените ми очи гледат, докато устата ти не говори, сякаш е кърви, изказва, че не ме ще вече. В другия момент аз трябва да се правя, че това ти не го рече. И последната дни как гласа за май изтече. Всичко от мен беше истинско, без капка фалш към това се придържам аз. Затова нека да си кажа, да се знае, въпреки че моите думи за него е приказка без край. Приказка без край. Приказка без край. Да, приказка без край. Тръгнах да вървя и какво виждат очите? Сълзи вътре в тях и вятър в косите. Залез пред дните, движат се колите. Всеки на историята, яхнала юздите. Звезди, цигари, вода и комари. Държам се за дръжката, тя ръчичката ми пари. Сядам да измисля, какво имам да давам. Нещо трябва ли да вземам, трябва ли да пускам розата? Що ме боли от бодлите, трябва ли да връщам чашата? Щом са чисти водите, грамофон на плоча, кутия с цигари. Щом на сърцето и на устните да пари.